Махайте се от тук, трясна им вратата и ги спъдила. Здравейте, приятели! Време е за вица на смешко. Един голям зоопарк имал манастир. Една сутрин, както била тишина, чука се зверски на вратата. Иззе гуменката и какво да види двама пияни. Един е рекал: добро утро! Може ли да попитам, имате ли тук 150 см калугерки? Тя го погледнала очудено и рекла: ние нямаме, и тръщнала вратата. След около един час пак се чука на вратата. Отваря гуменката и какво да види, пак тия пияни. Може ли да попитаме, извинявайте, имате ли тук в манастира 140 см калугерки? Тя ги погледнала и рекла: ние нямаме 140 см калугерки, и затворила пак вратата. След около 2 часа чука се зверски на вратата. Там. И за тя и пак: абе, пак ли ви? Ама много се извинявам и последно, само да питаме, имате ли тук 130 см калугерки? Тя рекла: бе, моля ви се, бе, 130, 140, 150, нямаме такива и толкова ниски калугерки. Махайте се от тук, трясна им вратата и ги спъдила. Тръгнали с тя да се прибират и по едно време един е казал: Пешо, да знаеш, нощите ми плющяли пингвини.